става, ядат ли? Чак се, кали се писма. Аз съм забрал да го пусна да го запише. Ще го яде ли? Uh-huh. Това е живо. Е, кой му го даде? Тати. Тати? Ими? Това е муха, ма. Това е муха. Муха, е, хапаше ме. Е по-добре, отколкото тати да го убие. Те го убиват веднага с тези неща, тези на корените, при жлезите. Така ли? Да, на тези. Не го ли ухапва? Първо го ухапва да го парализира? Да, парализира. След това го умотава? И после с едно друго такова стомашно сокове припаяците. А, за да се разгради? Кръвносмилането е външно, той кръвносмила извън тялото си. А-ха-ха. И после го изяжда. То става като кашичка някакво. После го изяжда. И смуква? Да. Браво. Да не го изпусни него. Не знам. Може би изплел да я нощ отдолу не става да не пада. И колко е прозрачно, право не знае, ще има. Ние не мога да седна. Питни ли като?